Здравейте, приятели, и добре дошли в още един епизод от поредицата Двойници, която вече набира пълна скорост и мисля, че това е някъде епизод номер 6, 7, нещо подобно, но е толкова вълнуващ за мен в момента, защото отново ще си говорим за продукти за лице. Днес имам да сравня две контуриращи палитри и главното вдъхновение, естествено, е тази на Charlotte Tilbury, която аз отдавна заглеждам. Ако не сте чували за Charlotte Tilbury, ама съм сигурна, че на 100% сте, това е една гримьорка, която неотдавна излезе с нейна линия козметика и освен, че предлага грим продукти, има и грижа за кожата и общо взето мненията около нейната марка са винаги позитивни. Освен това продуктите изглеждат с доста забележителна формула, но и цената им е забележителна. Наистина невероятно изглежда палитрата. Но толкова невероятно смятам, че изглежда и продукта на Revolution, който си бях взела преди години, след като бях видяла ето тази снимка като сравнение. И съм ви показвала този продукт в едно друго видео, където тествам продукт на Revolution, така че ще го оставя и него долу в информацията. Това беше първият ми сблъсък с палитра за контуриране. Доста прилича и повършен вид като тази на Charlotte Tilbury. И понеже опаковката е някакси по-тежка, си мислех, че е в повече количество от продукта на Charlotte Tilbury, но всъщност се оказва, че продукта на Charlotte Tilbury съдържа двойно количество сравнено с Revolution. И искам тук да спомена, че продукта на Charlotte Tilbury всъщност го получих чрез онлайн промо.bg. Ползвах техните услуги и ако не сте чували за онлайн промо.bg, набързичко ще ви разкажа. Това е платформа, в която ако пазарувате чрез нея, получавате процент или имате печалба, когато харчите пари в любимите си онлайн магазини. Там са събрани доста известни имена, като ASUS, SHEIN, EMAG, Fashion Days. Все така, мисля, че е позначено на всички ни сайтове. И принципа на използване на платформата е супер лесен, просто трябва да се регистрирате там. И когато пазарувате в тези сайтове, да влезете в тях чрез онлайн промо.bg. И след това, когато пазарувате в тях, ще видите във вашия онлайн портфел на онлайн промо.bg как ви се трупат пари. Като когато се регистрирате, имате бонус 10 лева за вашата регистрация, така че може да използвате тези пари още при първата си покупка. И толкова за онлайн промо.bg. Сега да преминем към самите продукти, които първоначално искам да оценя. Първо, мисля, че дадох оценка за това спрямо количеството, но искам да видите колко красиви са и двете опаковки. На мен лично винаги това ми е слабостта, когато пазарувам. Единственият коментар, който имам към тази на Revolution е, че има тази гумена част, която винаги се вири изключително много от прах и трябва редовно да я чистя, но като цяло е доста стабилна опаковка и въпреки това мисля, че определено в категорията печелят Charlotte Tilbury. Освен това имат ето тук в края на огледалото една много малка звездичка, която изглежда супер сладко и много плътно се затваря пудрата, докато тази на Revolution си спомням, че когато я отворих за пръв път, беше много трудна за отваряне, но след време започна като цял механизмът малко повече да се разхлабва и въпреки това тук ще дам поне на мен много по-красива ми опаковката на Charlotte Tilbury. И като цяло двата цвята, сравнени и сложнати един до друг, според мен, не знам дори дали отдалеч се вижда това добре, са доста различни. Този на Charlotte Tilbury е по-топъл, докато цветът на Revolution е по-студен. И тук говоря повече за контуриращите цветове. Тези, които са под формата на хайлайтер, според мен си приличат много. И двата хайлайтера са изключително топли. И последно, преди да ги нанеса на лицето си, може би ви е любопитна и формулата на двата продукта. Единствено искам да коментирам факта, че продукта на Revolution е с доста по-пудрена текстура, доста по-твърд е, докато продукта на Charlotte Tilbury е изключително мек. Това бяха и впечатлението, когато съм гледала и други нейни продукти. И наистина палитрата е с много, много мека кремообразна текстура, но не до такава степен, че се троши. Въпреки това забелязвам, че доста голямо количество наистина бързичко си заминава от Filmstar Bronze & Glow. Докато палитрата на Revolution аз лично използвах доста. И сега съм я взела за малко от сестра ми, защото тя е следващия наследник. Тя много я хареса и просто я дадох, защото и без това аз съм пълна с най-различни грим продукти. И сега нека да започваме. Все още нямам четката на Charlotte Tilbury, това ми е друга цел като нейн продукт. Тази мисля, че долу-горе е в същата форма и ми е любимата контурираща четка. Четката е от Avon между другото и наистина
е много, много добра. Има още една четка от Avon, която изключително много харесвам. Тя обаче е за пудра и е под формата на кабуки. И сега да се фокусираме на продукта на Charlotte. Първо него ще нанеса и мисля да го нанеса от лявата си страна, за вас е от дясната позиция. Сега ще сложа от контуриращия продукт. Правя ето така. И след това изтръсквам и обикновено проминавам по скулата. Като след като мина по скулата, минавам ето тук отдолу. И след като мина там отдолу, лекичко от това, което е останало, нанасям отгоре. Аз мисля, че този контуриращ продукт изглежда много естествено. Също така смятам, че цвета е много подходящ за светли момичета. Днес ще ти покажа наистина два продукта, които са много добри за светли момичета. И преди да преминем на хайлайтера, първо ще контурирам с пудрата на Revolution, която, както ви споменах, ето и с нея така ще направя, както ви споменах, е доста по-суха. И сякаш не е толкова пигментирана заради това, че е суха, така че ще сложа още малко на четката. Ето сега така мисля, че е равно количеството, което нанесох. И въпреки, че до някаква степен критикувах по-прашливата формула, факт е, че по този начин пък няма да прекалите с продукта, което ми се случва понякога. Като количество, което слагам от Charlotte Tilbury, но цветът е толкова естествен, че почти не се забравя, че съм прекалила. Така, отново половината с Revolution, другата половина с Charlotte Tilbury. Все пак и тук имам коса, която допълнително дава сянка, но мисля, че от тази страна цветът е доста по-подходящ за контур. Докато тук имаме и леко бронзиране, това ми е коментара към цветовете на лицето. И въпреки това, двата продукта изглеждат много хубаво за бяла кожа, така че ви ги препоръчвам. И днес гледах ревюто на Wayne Goss за пудрата на Charlotte Tilbury и чух нещо много интересно, че ако си с много светла кожа, не трябва толкова много да се фокусираш при контурирането с хайлайтера и можеш просто да смесиш хайлайтер с контуриращата си пудра и леко да дръпнеш нагоре и да бронзираш. И това е достатъчен ефект при по-светлите кожи, докато при по-тъмните фокуса е на това да сложиш повече хайлайтер, когато контурираш. Аз обаче няма да приложа неговата техника, директно ще си взема четката Vetrilo. И сега нанасям от хайлайтера на Revolution. Много ми харесва. Бях забравила колко добър е този продукт. Пък аз нанесох повече количество, което го принасям като хайлайтер. Да, малко повече ми се стори хайлайтер, отколкото очаквах, но е доста така красив и ми харесва като цвят, тъй като е така универсален, златист, не прекалено златист, обаче, за да изпъква тотално на студения ми потон. И сега Charlotte Tilbury. Към нейния хайлайтер очаквах по-малко пигментация и още когато за първи път ви го показах, видяхте, че е доста видим. Мисля, че между хайлайтерите няма разлика. Тук като цяло, според мен, е трудно да намериш лош хайлайтер. Повечето имат така задоволителен ефект. Не спирам да се гледам, но като цяло този ми изглежда по естествен и е повече моят тип, докато този е по-видим. И това са за сега продуктите, нанесени на моето лице. Ще се приближа малко повече, за да ги видите набързо. Може да видите отдалеч как изглеждат продуктите, т.е. от по-голямо разстояние. Според мен продукта на Charlotte Tilbury, макар че се предлага в два цвята, би пасна доста добре на голям брой светли кожи, защото е по-топло от цвета и ако сте светли като мен, ще го харесате повече като бронзант, докато ако е малко по-тъмен тонът ви и отива към друг по-тон, не розов, ами по-скоро жълт, може би това ще е наистина доста хубав продукт за контуриране и хайлайтера е доста забележителен. Не знам защо винаги като съм гледала видеа с нейния продукт, винаги се казвали, че хайлайтера е много лек, не се забелязва, може и моята кожа да е. Днес признавам, нося Vitalumir Aqua, който също е доста озаряващ фоните. И все пак ефекта няма как да го сваля от лицето си и сравнено с този продукт, където хайлайтера е по-естествен, повече мой стил.
Смятам, че това е наистина много добра палитра за контуриране на светла кожа. Повече би се харесала на светли момичета, особено с студен по-тон. Това е коментарът ми спрямо цветовете. Няма на кого да дам по-добра оценка, защото и двата цвята много ми харесват и харесвам ефекта от двата продукта. Имах си другото видео и сега последно да кажа какво мисля за двата продукта. Не мога да реша кой ми харесва. Честно да си призная, очаквах, че ще кажа, че повече ми харесва Charlotte Tilbury. Наистина е удоволствие да тествам този продукт. Разбирам защо има толкова хвалебствия спрямо марката. Продукт от високият клас, който си заслужава и като опаковка, поднасяне, усещане, защото си е стабилна пудрата, количество и формулата е фантастична. Също много харесвам това огледало, между другото доста често го използвам в последните видеа, като тествам продукти. Обаче продуктът на Revolution е също толкова добър според мен и даже моят любим ефект от двете страни е този с Revolution страната. Просто мисля, че ми приляга повече на моята кожа и тук също имаме много удобно огледало. Още и двете палитри са много хубави и тук е хубаво да кажа все пак, че палитрата на Revolution беше лимитирана и вече се открива доста трудно. Те имат и други продукти, които излязаха след нея, така че предполагам това са новите вариации на продукта. И като обобщение и двата ги препоръчвам, нямам изявен фаворит, със сигурност Charlotte Tilbury може да бъде заменена с нещо по-бюджетно, но смятам, че е марка, която искам да тествам още, когато имам възможност да си взема още нейни продукти. Днешното видео го приключвам тук. Надявам се да е било интересно за вас. Ако имате други предложения за продукти, които да тествам и да сравня, ще се радвам да ги оставите отдолу. И също така ще се радвам, ако коментирате и оставите лайк на видеото. А с вас ще се видим много скоро в следващото. Чао!